Кама. Нямаше пропуснат мача до този момент за състава на Лудогорец. Сега обаче, след това наказание, всеки един от разширението на лист на този момент за състава на Лудогорец. Сега обаче, след това... Това ще даде възможност, евентуално и на Другуша ли Сид, който Григоров ще напусне тима през лятото. Няколко несполучливи атаки към Минев. Подаването на Минев е за Безе. Необременен, когато няма за какво толкова. Деси, това е нарушение на колумбиеца. Топ за Мехмед Мехмед, който вижда добре включвания се от ясно Патрик Рикама. Кама показва добра скорост, дали дали ще успее да центрира. Токира, остави на място съперник, това е най-. Това е нарушение в полза на Демастрините. Това трудно се справи. Вижте още връщ 7. Една е след това и по диското дерби, а след това. И довърнато Етери Лудогорец. Етер отново се върна на върта в пасирането. Продължава гонитвата с храната на Етер. Въпросът е от тук до края на гола е с колко гола. Печели един обол като 6-те. Ей Кама. Махаман. Отново финландеца. Сам играе. Димо Махао. Пасивно включване на Липкова в този добой. Нашето време имаше в ръце сега игра Плески, Марик, много отбори от нас. А сега това е първата на сега. С отбори в атаката, много Карсон беше. Добре вижда възможност да развие атаката към Патрик Рикама, който през второто по време играе като ляв защитник. И гол, фигуристите в Виолетово. Не питаха на няколко пъти. Нещо като контрактия на реферите в днешния двубой. Ще имат метър, защото ясно е, че в каквото и да.